Зайчетата не път. Това Ники с дядо са рождени младен и много го обичам. Имало един ден ни зайчета, които се говориха в къщичката. Те решили да тръгнат на пътешествие и тръгнаха на самолет. Те летели и стигнаха до Египет. И после видяха много пирамиди и после беше много топло там и след това тръгнаха в една пирамида, за да разгледат и да им не е толкова топло. В Кайро се намираха и после те решиха и правиха много снимки в Кайро и решиха да тръгнат на самолет в Париж. Пътя беше много дълъг и се измориха и след това много искаха да тръгнат до Айфелова кула и да се качат на нея и да разгледат малко и гледката беше вълшебна. След това къщите бяха като малки кръбителни кутийки. Те се качили на самолет и тръгнаха вкъщи и летенето беше много дълго и стигнаха вкъщи и много бяха изморени от това много дълго пътешествие. След почиването им, те си поканаха приятелите да видят техните снимки от пътуването им. Край.